Ghost Gamer и с мен е Shadowplay. Днес ще правим клип на Майнкрафт, оцеляване в буркан. Трябва да се убиваме там. За жалост, да. Откъде си взимаш? Изчакаме малко. Това забих. И ще взема от твой чест. Ей! Ти ризница ли взе, бе? Да. И аз. Защо ти какво нещо повече ли искаш да взема? Желязна болня. Нали, много. Чакай да сложа. Ако мляскам, ям кисело мляко. Аре, не дразни хората. Ако обичаш. Абе, мъквай, бе. Аре, почвай. Иве. Ти тук страна си. Жълта. Аха. Да не си сложил каската. Samsung паркур. Samsung Core 2. Те изпуска зомбитата. Пусни си зомбитата. Това не му е мобът. Не е честно, той идва. Мой смеч. Стоп! Какво? Сега ако излезна, спираш. Чуй нещо. Чакай. Стой. Излизам за малко. Не ме убивай, че ще ям кисело. Ще ядеш кисело. Не глупи. Остави ми са нещата. Не съм ги пипнал. Взимай го, ако искаш. Не съм ги пипнал. Остави ми ги. Чай само да мина, че аз някъде заобикалям и си бокуците. Бате, ти? Какво? Тъпи си, сега всичко ще обереш. От коя страна беше, бе? Не ми баре нещата, нещастник. Психопат. Чакай. Да ги сложа. Чакай, бе! Добре. Чакай. То е ясно, че съм по-добър на оцеляване на буркан от тебе. Прас. Прас! Кой падна? Прас! Кой падна в лавата, Лена? Не ми пипай нещата, бе. Изпаднаха ти някои неща в лавата. Чули? Значи сега сме наравно, защото аз ще убих един път и ти мене уби един път. Това е много. Да пусна музика. Не. Анда. Там няма нищо. Тъпо е в оцеляване на буркан. Да, бе. Не, тъпо е просто, защото не сме на survival, не играем, само се биеме. Пак да учи, аз учих ли? Пак да учих. Прас убихте. Чуя от сините, така че... Не дей бе! Аз вземах ти нещата, Чакай малко, бе. Чакай, стоп! Ма той ме треска! Добре, спри се. Аз една ще те трескам, защото ти се буташ у мене. И? Стига, бе! Добре, чакам да умреш, не ще видиш. Що бегаш на там? Чай сега да си взема меча. Добре. Чакай сега да се измъкна. Взех ти пържоли. Без да исках. Аре, нещо друго. Не! Аре, бе, Нещо друго, бе, брат. Аре! Последен път на това. Аре! Аре, бе, нещо друго. Аре, последен път, айде, давай, пускай. Оф, добре.
Стой. Ой. Начупи, бе! Трябва да съм да. Не питай какво ще направя. Ще се вкара всичко. Не! Ще навода целия стадион. Стадион. Това е стадион за биене. Той ще сложи лава и около отборите. Не, бе. Като направим такова нещо, значи пускаме лавата. Чакай, бе. Сега ще видиш какво яко нещо ще стане. Стой там. Яш си киселото мляко и мъквай. Чак. И аз ще потогина мляко и млъква и Аре, излизай, гледай последен ти искате това. Айде, излизай. Аре, по-бързо, бе. Няма откъде излезеш са. Аха. Гад мръсна! Деби пияници, деби. Ще умирам! Аз ще киселото мляко. Добре, това беше всичко за този клип. Знам, че беше кратък, но това беше оцеляване в вулкан. Добре, мисля, че ще направим поредица на други Майнкрафт. Това го казах. Мъквай, бе! И това беше всичко за този клип. И